Как да бъдем уверени? Тази вечер ще си говорим за увереността. Тя не е вродена, се придобива и всъщност мога да ви разкажа за моят път, как аз станах уверена. Какви са стъпките по пътя на автентичното поведение, така че да се чувстваш освободен, да се наслаждаваш на себе си, на своята компания. Езика на тялото ти да бъде един такъв свободен, един такъв нежен, един такъв... споделяш се с другите по един пълноценен начин, без да е необходимо да се стресираш, да се притесняваш, да се затваряш в себе си и да ти бъде трудно да се отпуснеш сред другите. Това ще си говорим тази вечер. За тия техники, през които човек може да се освободи, да бъде автентичен, да бъде уверен, да се наслаждава на себе си, на другите и на живота. Какви са стъпките, които аз предприех по този път? По този път на придобиването на увереност и лекота в живота? И какво смятам, че е полезно и ще ни отведе там, ще разбереме в днешния клип. Но първо бих искала да се представя. Казвам се Емилия Ангелова и се занимавам с клинична психология и с хипнотерапия. Предстои един много важен курс за мен, а именно курс по самопознание. Това е нещо ново, което ще стартира през септември и в този курс човек ще се научи сам да разбира себе си, сам да тълкува себе си. През самонаблюдението, през саморефлексията, през развиването на интуицията, през разпознаването на психологическите темпераменти, въобще през психологията и астропсихологията ще се самообучи, така че да разбира себе си и да си помага по пътя. И може би това е едно от най-ценните неща, да се научим да преминаваме през живота с повече лекота. И тази лекота да не зависи от нещо външно, а да сме се научили сами да си я даваме. Така че този курс предстои, местата са ограничени и всеки, който иска да се запише, може да ми пише на лично съобщение. Основната причина човек да се чувства неуверен е усещането за отделеност, че той е нещо различно от другите, че той е нещо, което може би не пасва там, където отива сред другите, сред другостта. И е много важно да се преодолее тази вътрешна бариера, тази илюзия за отделеност, че може би няма да пасна, че може би съм нещо различно, не е толкова добро. И това е според мен основата на всички страхове в човека, тази илюзия за отделяне, която се случва и тя е изцяло проектирана от нашето его, което се отделя, за да се защити, за да се пази от нещо. Но всъщност няма от какво толкова да се защитаваме, от какво толкова да се пазим. И най-големият парадокс е, че в един свят, който е толкова удобен, това, от което най-много трябва да се пазим е от себе си, от собствените си натрапливи мисли, от всички тези страхове, които могат да се култивират, когато илюзиите вземат предвес над реалността. Има три основни пречки по пътя към увереността, които така се вграждат в човешката психика и започват да я тормозят. Появява се едно вътрешно напрежение между човека и всичко останало, между човека и другите. И това вътрешно напрежение като една невидима бариера, една невидима стена, която ни отделя от другите и ни пречи да бъдем автентични. Автентичното поведение означава, че това, което чувствам и мисля, и изявявам и действаме в синхрони с една лекота, с една игривост се проявява. Така че лекотата е много важна характеристика, която дори е духовна характеристика. Да бъдеш лек, ефирен, приятен, спокоен. Защото ти не можеш да бъдеш лек, ако не си спокоен. А подсъзнанието на човека иска да бъде там, където е спокойно, там, където е приятно. И не случайно най-уверените хора, тези, които са в най-голям синхрон със себе си и са най-автентични или казано съвременно не им пука, са точно тези, които изявяват свободно себе си и са най-автентични, затова са най-харесвани, затова са душата на компанията. Така че е необходимо да премахнем три характеристики от човека, които са се вградили в неговата психика и му пречат да бъде автентичен. И тия три прояви са усещането за контрол. То е изцяло илюзорно това усещане, че ние трябва да контролираме, защото това означава, че ние се противопоставяме на живота, на живостта, която се проявява през нас, когато искаме да контролираме. Имаме това илюзорно усещане, че сега аз мога това да променя така, че на мен да ми е угодно. Мога и онова да променя така, че на мен да ми е угодно. Мога да подредя света така, че да ми бъде удобен. Обаче нещата не работят по този начин. Всъщност ние и света си взаимодействаме непрекъснато. Ние имаме участие, ние имаме влияние, но нямаме контрол. Това трябва да се знае.
И не бива да се бъркат двете неща, защото взаимодействие означава, че две сили си влияят помежду си. И когато едната нещо направи, тя може да повлияе на другата, но другата също ще й повлияе. Тоест имаме една взаимно свързаност, което не означава, че има контрол, че едното ръководи другото, напротив, че те взаимно се направляват. Това е много важно да се знае, за да може да се живее спокойно, за да може да се живее осъзнателно, не невротично. Защото разликата между невротичният човек и нормалният човек е, че невротичният иска да контролира ситуацията и вярва, че нещата трябва да се нагаждат към него, т.е. реалността трябва да се нагоди към него, че той може да подреди тази реалност. Обаче това не е така. Нормалният човек се нагажда спрямо реалността, т.е. той взима някакви решения, променя, въздейства, но на база своите реакции, на база това, което той си взаимодейства с живота по един здрав начин. Взаимодейства си всъщност с реалността и я приема такава, каквато е. Така че това е разликата между невротичния човек и онзи, който е нормален. И е важно да знаем, че това усещане за контрол дава едно вътрешно напрежение на отричане на настоящият момент. А човек е най-съзнателен кога? В настоящето. Така че това е всъщност една от заблудите, които ни държат в вътрешна неувереност, защото човек рано или късно вижда, че не може да контролира живота. Вижда, че всъщност това илюзорно усещане за контрол не е възможно, не е постижимо. И това нещо го депресира, това нещо го кара да се усеща недостатъчен. И води до останалите прояви, за които си говорихме, а именно до зависимостите, че нещо външно от мене ще ме подпомага, че от него зависи моето благосостояние, моето щастие. Дали ще са пари, дали ще е някой друг човек, който да ни ощастливи. Няма значение. Просто човек вярва, че нещо външно от него ще го допълни. Ще му придаде един облик, който ще бъде по-желан, по-красив, по-щастлив. И така ще се приобщи по-лесно към другите. Обаче това не е така отново. Това е една заблуда, която така дестабилизира самочувствието на човека и неговата вътрешна увереност, защото тя вече не зависи от него, от нещата, които притежава или от хората, които са в живота му. Така че ето стигаме и до втората така заблуда, която влияе на нашата психика и ни прави неуверени. Така че виждаме вече две прояви на човешкото, които така дестабилизират в нас увереността. И остана третата, тя също е много ключова, и усещането за недостиг. Когато смяташ, че ти трябва нещо още, което да имаш, че това, което си ти, не е достатъчно, и се появява пак тази вътрешна неувереност, това усещане за отделеност от всичко. И истината е, че на човек може да му липсва само това, което той самият не дава. Тук вижте колко е ключово. Може да ти липсва само онова, което ти самият не даваш. И е много важно това нещо да се запомни, защото ако човек не се усеща щастлив, той на себе си дава ли щастие, грижи ли се за себе си, тая мисъл присъства ли в неговото ежедневие, защото фокусът на човека е нещо опасно. Опасно е, защото този фокус направлява почти целият му живот, нещата, които ще вижда, ще възприема и ще използва тия опции. Това е много важно ние да направляваме фокуса си, а не нашето его да го направлява. Не тези илюзии, за които говорим в момента, да направляват фокусът ни. Затова е много важно човек да внимава в какво вярва, защото нашите вярвания предопределят фокусът ни. Затова в психолингвистиката много се работи с езика, защото езикът направлява фокуса. Не може да има съзнание без език. И затова е много важно да използваме езика, да го така упражняваме, да използваме определени думи, които да насочват този фокус в една по-позитивна за нас посока, която да бъде изграждаща, да бъде истина за нас и за нашата основата на нашата мисъл. Така че това са все важни моменти, които смятам, че подпомагат за култивирането на една вътрешна увереност, която да бъде устойчива. Смятам, че не всеки има късмета да се роди с тая любов, която да разширява в себе си. Понякога количеството любов, която е в нас, не е толкова голямо, или ние не го виждаме, или не го възприемаме, е необходимо едно разгръщане да се случи.
една нова опитност, едно ново преживяване, което да открехне всъщност тази част от нас, която не виждаме, именно любовта и нейното изобилие, и нейната съзидателност вътре в нас. Иска ми се да си кажем няколко стъпки, чисто практически, през които да можем да разлистим нашата увереност, да покажем нашата автентичност, нашето автентично поведение, защото това е лечебен процес, когато човек така се освободи от вътрешните бариери, от вътрешните илюзии за отделеност, за усещане за недостатъчност. Тогава вече той може да си позволи да се свързва с другите, да разширява съзнанието си, да разширява себе си, да разширява любовта си. Защото то любовта, нали, е всичкото. Това, което ми се струва най-важно и като опитност, е човек да живее с лекота, да не взима себе си толкова насериозно, нещата, които казва толкова насериозно, да препуска през живота с тази усмивка, с тази хумористичност, с веселостта, която всъщност е качество от духовен характер. Аз така лека по лека започнах да изявявам автентичността си през шегата, през самоиронията, през това да влизам в ситуации, в които да ме е срам, да преодолявам срама, да излизам от него. Това са все лечебни процеси. Така че лекотата и веселостта са неща, които са много важни. Човек да се научи да играе в живота си, да бъде играещият човек, този, който се надсмива над себе си, над нещата, които е казал, над нещата, които е направил, да не се взима прекалено сериозно. За да може да преодолее вътрешните бариери и да си позволи да бъде себе си, да бъде автентичен и дори нещо да стане през смеха да го преживее. Първата и основна стъпка, за да може да се отпуснем и да бъдем уверени, да придобиеме това усещане в себе си, да не се взимаме толкова насериозно, да внесем една лекота, защото веселостта е качество от духовен характер и само човека, който е лек, спокоен, ефирен, весел, приятен, е този, който може да си позволи да бъде автентичен и да се споделя и да се свързва с живота и с другите. Така че много е важно да не придаваме чак такава голяма значимост на това да бъдем автентични, на това да бъдем харесвани, на това да бъдем споделени. Напротив, да играем със себе си, с живота, с случките в него. И да се наслаждаваме и да се смеем. Защото когато съзнанието се смее, то не може да бъде критично. И това е много важно да се знае. И така да минем през процес с една лекота, с един смях и дори да се изложим, дори да бъдем като дървета, нали, нескопосани в това, което сме казали или сме направили, или сме се опитали да се смеем, да обърнем тази самоирония, която да ни спаси от оковите на критиката. Така че да, това е пътя. През смеха, през веселостта, през тая наслада, човек да направи стъпка към разширението, към това да споделя себе си свободно, без да се притеснява. И лека по лека тази неувереност започва да се заздравява. Особено когато човек влиза умишлено в ситуации, в които може да бъде усмян и да се усмива сам себе си, нали, да стигне до това ниво на самоиронията. Това е един лечебен процес, в който съзнанието вече не критикува, повече се смее. И така нещата се случват. Човек си позволява вече да бъде по-автентичен, по-уверен и да лекува и себе си и другите през смеха. Така че да, това може би е основният подхват, през който човек може да си позволи да бъде такъв автентичен и уверен. Защото колкото по-автентичен си, толкова по-уверен ставаш, защото виждаш тази стабилност между това, което мислиш, това, което чувстваш, това, което правиш. То е в синхрон, затова ти си стабилен, в тебе няма вътрешно напрежение, ти си спокоен. И така, всъщност, всеки иска да бъде около тебе, защото подсъзнанието на човек иска да бъде там, където е спокойно, приятно, весело, ефирно, където може да си изпита тая наслада. И когато ти си я дал на себе си, я изпитваш, страхотно това се усеща от подсъзнанието и на другите. И така животът става по-свързан, по-споделен. И когато сме споделени и свързани, естествено сме още по-уверени. Но тук не говорим за увереността като надменност или като захранване на егото. Защото при захранването на егото имаме увереност, която зависи от нещо друго. Защото егото се определя с притежанията си, с това, което знае и това, което има. Докато аз говоря за една друга увереност, която не зависи от нищо външно, а е тук и сега, в настоящия момент, в автентичността и в споделянето. Тоест в самата проява, а не толкова в нещата, които се проявяват. Така че е много важно да се прави разлика между различните видове увереност, защото имаме фалшива увереност, тази на егото, тази в която аз имам, аз мога, аз знам, аз съм, нали, много успешен, защото съм постигнал това и това, имам страхотен човек до себе си, имам това и онова до себе си. Тоест
Има неща, от които зависи целият този успех, който имам. Тази картинка, която съм изградила на перфектният живот, и когато нещо от тази картинка вече не е насъщно, а то рано или късно няма да бъде насъщно, защото всичко е преходно, тогава цялата тази увереност се сгромолясва, защото тя не е устойчива, тя няма стабилна основа. Така че е важно да знаем за всички тия прояви и лека по лека да се улавяме в тях, да ги излекуваме и да придобием истинската увереност, автентичността, свързването с настоящият момент. Това са все неща, които са жизненно важни за това спокойно живеене. Така че много съм щастлива, че имам възможността да си говорим за всички тия неща. И ще се радвам да се включите в курса, който организирам през септември за самопознание, човек да се научи сам да тълкува себе си през психологията, през астропсихологията. Ще си говорим за много интересни неща. Курсът е 2 седмици, ще научим много работи и ще може да заживеем живота си по-леко с разбиране към себе си, да не се налага да сме зависими от нещо външно, да се обръщаме към хората, към терапевти, към други неща, които да ни определят и да определят нашето състояние. Човек би могъл да се научи това нещо и сам да го прави. Стига да иска, стига да знае как. Така че, да, разбира се, споделянето е нещо хубаво, свързването е нещо хубаво. Зависимостта често е невидима. Тоест, много често човек става зависим от психотерапевта си или от някой, който го изслушва и му помага. Затова е важно да знаем, да се самонаблюдаваме и да улавяме тия процеси, защото така живота се живее с повече смисъл. Друго нещо, което укрепва нашата увереност, е нашата кауза, нашият смисъл тук. Защо съм тук? Това е толкова заздравяващо психиката и човешката проява, защото вече знаеш, че твоята живост има смисъл. Това, което си ти, има смисъл да си тук и да живееш. И дори когато се появяват някакви усложнения и трудности, защото те неизменно ще се проявят. Животът е дуален. Той се проявява в тая дуалност на създаване и на разпадане на нещата, на ден и нощ, на пълнолуние, новолуние, на добро и лошо, ако може изобщо така да се нарекат нещата. Животът се проявява така двоично и неизменно ще се случват трудности в живота ни, страдания. Когато ние имаме кауза и смисъл, защо съм тук, защо живея, защо се проявявам, вече има една устойчивост, една дълбочина, едно разширение на тая увереност, на това споделяне. Защото през каузата човек може много по смислен начин да преминава през трудностите и да вижда защо те се случват, защо те са необходими тези трудности, защото така се изгражда волята, защото така човек е по-високо съзнателен, когато преживее нещо, което да го разтърси, да го разшири, да му даде един нов поглед, да го смири, да може това нещо да се случва по един смислен начин, е важно да имаме кауза и смисъл, защото тогава страданията могат да бъдат преодоляни. Иначе човек много лесно може да се разклати и той неговата увереност. Така че това всъщност за мен лично са едни от основите на стабилното здраво самочувствие и увереност. И виждаме, че всъщност стъпките не са чак толкова трудни. Достъпни са и вярвам, че най-доброто ще предстои за нас. Не за друго, а просто защото го заслужаваме.